изложбата е посветена на създаването на Софийския университет Свети Климент Охридски преди 135 години. Повече за нея ще разберете в следващите кадри. Настоящата изложба, която така открива сезона, така да го кажем, е по кураторски проект на професор Лаура Димитрова с идеята тя да съчетае творческите опити на колегите от катедрата. Всеки от нас е представен със своя работа. А какви специални гости очаквате? Двама специални гости, които са били бивши преподаватели в катедра визуални изкуства, които са допринесли много за развитието на катедрата. Това са професор Чавдар Попов, който е изтъкнат наш изкуствовед, и доцент Драган Немцов, който е преподавател-художник и преподавател по изобразително изкуство, дългогодишен. Тази изложба всъщност е представителна, както със сигурност сте разбрали, на преподавателите и всички, които са ангажирани в катедрата визуални изкуства. Естествено, това е една така, ако мога да кажа, ни зранца от тези автори, понеже сред тях, както може да забележите, има доста известни имена, графичната, артистичната, художествената, живописната арт сцена. Идейното тук е, че формата, ако обърнете внимание, е един и същ пред всички. Това е не случайно, за да може тези разнородни стилове да се обединят и по някакъв начин да говорят на хората, които ги наблюдават. Надявам се да има посетители. Самата тема вертикала и хоризонтала е една тема, която свързваме с така живота от много отдалечено от нас време, когато вертикалата и хоризонталата са два символа. Вертикалата на духовния свят и хоризонталата на материалния свят. И пресичането на вертикалата и хоризонталата, всъщност това е нашия живот, който е едно единение на материалното и духовното. Така че всеки, надявам се, да намери нещо в тази изложба различно, било в сферата на духовното, било в сферата на материалното. Авторите, художниците са повече в сферата на духовното. Понеже по принцип моите работи са насочени към перформанса, по-съвремени инсталационни форми, това е предизвикателство за мене. Много често питат, ама ти не можеш ли да рисуваш? Всъщност истината е, че всички тръгваме от това да държиме молива и да може да пресъздадем с рисунка това, което чувстваме, мислиме в този момент. Това е един мой експеримент по една книга, която така много ме вдъхнови и всъщност призовиме по име се казва. Всъщност всеки един от нас има различна самоличност, името седи за тази самоличност, но лицето му е неговото аз. И това е моята интерпретация на тази тема, това нещо, което търся, една безкрайна линия, която се превръща в рисунък или се губи. Освен тази изложба, още много от изложбите в галерия Alma Mater ще бъдат посветени на 135 годишната. Въобще през цялата година ще имаме такива изложби. Хубавото на тази изложба е, че по този кураторски проект тя се развива и сред нашето присъствие тук тя ще бъде показана в Полша, в Познан, в университета в Познан, където имаме колеги, които ни поканиха, така че тя ще гостува в Познан, а на есен ще гостува и в Ниш, в Сърбия, в университета по изкуство в Сърбия. Така че тя ще бъде една пътуваща изложба, с която ще рекламира нашата катедра, нашия факултет и нашия университет. Важно ли е младите да се учат да ходят на такива събития? Много е важно, да. Много е важно, защото трябва да се развие един така естетически вкус още от рано, иначе рискуваме децата да се изгубят малко по пътя. Това трябва да ги насочваме точно с такъв пример. Искам да споделя с огромно удоволствие, че галерия Alma Mater вече ще принадлежи на нашия факултет, ние ще администрираме и тук ще се провеждат постоянно изложби, разбира се, университетски и на колеги от други места извън университета, което ще бъде изключително добро явление за Софийския университет.